Принуждавали ли се като дете да си дояждаш всичко в чинията до последната хапка? А замислил ли си сте как това може до ден днешен да влияе на твоето хранително поведение? На пръв поглед изглежда безобидно, но всъщност това представлява едно външно регулирано хранене. Храниш се не защото си гладен, а защото така трябва. Реплики като например "хайде само още 2 хапки за мама и за тати". Нека разгледаме 5 такива родителски реплики, които могат да влошат връзката с храненето. Ако не изядеш всичко, няма да пораснеш. Тази фраза внушава страх. Детето се научава, че ако не изяде количество, което би удовлетворило изискванията на родителя, то тогава ще има последици за неговото здраве. Съответно, това подкопава способността му да разпознава и уважава собствените си сигнали за ситост и да спира да се храни, когато то се почувства сито. Или репликата "толкова труд съм хвърлила за тази храна". Това послание превръща храненето в дълг към любим човек, вместо в физически отговор на глад. Детето започва да свързва храненето с чувство за вина и задължение към другите, което отново го учи да пренебрегва сигналите на тялото си. Друг често срещан вид реплики са от сорта на "има деца, които гладуват, пък ти нищо не ядеш". Тези реплики могат да насъдят срам у детето, свързан с собствените му нужди. Детето усеща, че не му е позволено да има вкус или собствени нужди, защото някой някъде страда повече от него. Само още 1 хапка за мама. Такъв тип реплики превръщат храненето в емоционално удовлетворение, но за другите. Детето започва да яде не защото има нужда, а за да не разочарова някой, който го изисква от него. Ще получиш шоколад, ако слушаш. Тук храната се използва като средство за награда. Това полага основите за емоционално хранене. Детето започва да възприема сладкото, например, като заслужена утеха, а не като храна със специфична конкретна хранителна стойност или функция. И разбира се, няма как да пропуснем сравненията. Гледай брат ти как яде, а ти още нищо не си хапнал. Това въвежда сравнение, натиск и конкуренция около храненето. Вместо да се научи да уважава собственото си тяло и сигналите си, детето усеща, че трябва да се съобразява с чуждия пример и да изпитва срам, ако не може да го следва. С времето всички тези безобидни родителски реплики могат да подкопаят усещането за свързаност с вътрешните сигнали на тялото. Започваме да ядем автоматично не защото имаме нужда, а защото не можем да чуем тялото как казва "стига". Ако си израсъл в дом, в който е било престъпление да оставиш последната си хапка, може би днес чувстваш вина, когато не си изял цялата си чиния. Но истината е, че да спреш, когато се чувстваш сит, не е каприз, а е акт на грижа към себе си. Това е част от осъзнатото хранене и към по-доброто здраве. Да променим тези модели не е лесно, защото не променяме просто това, което ядем, а променяме мислите и емоциите си, свързани с храненето. Това изисква доза наблюдателност и осъзнатост. Напиши в коментар какви послания от детството си носиш, свързани с храненето. Кои от тях усещаш, че още те водят дори и несъзнателно? За още такова съдържание последвай ни.